Биби, да ми вземеш нещо за хрупане от кухнята. Таман седна. Ще го сложа на пауза. Има кубети. Sweet corn или начо чиз. Изненадай ме! Заповядай. Мерси. Нали нямаше да е комедия? Много ще ти хареса, ни се притесняй. 5 минути по-късно. Айде де! Стига! Това си мой! Какво са си твои? Аз от 9 ти ги донесах, защото теб те мързя. Да, това си е моето пакетче. Аз отидох и от шкафа бръкнах и ти ги донесах на теб. Чудесно де! Значи знаеш откъде да си вземеш. Ето и аз имам вече. 15 минути по-късно. Може ли да си взема едночко от твоите? Може.